Здравейте, колеги! Добре дошли в нашето училище, частна езикова гимназия, професор Иван Апостолов. Имам удоволствието да ви представя днешната сесия, която е посветена на тема създаване на партньорства с външни организации, изграждане на мрежи за сътрудничество. Тази сесия е разработена и представена в рамките на проект STEAM и Teacher Academy, която цели създаване на мрежа от академии за обучение на учители, които са практикуващи и такива, които се подготвят, студенти в университети. Разработили сме за вас общо 14 модула и този, който днес ще ви представим и по който вие ще се включите в интерактивни сесии, е 10-ти модул в рамките на общо 4 области. Първата е създаването на среда за учене и преподаване. През цялото време основният елемент е използването на съвременните технологии, включително изкуствен интелект и други иновативни подходи. Втората област е мотивацията и модерирането на учебния процес. Третата е ролята на ученика, като най-важния, ако говорим за фокусиране върху учениците в този нов начин на преподаване. И четвъртата, последна област, разбира се, отговаря на въпроса и подготвя вас и вашите институции за изграждане на устойчивост на целия процес и една непрестанна повторяемост, което да доведе до по-високи резултати и съществени успехи в бъдеще. Това, което сме подготвили, са материали, от които вие можете в последствие да изваждате различни примери, различни шаблони. Тази презентация ще ви бъде предоставена, споделена с вас онлайн и всички тези хиперлинкове всъщност водят към съответната тема и съответния раздел. През цялото време лайт мотивът на тази презентация и тази сесия е да погледнем на образованието и да развием нашата институция така, както работят големите успешни иновативни бизнеси. Тоест да променим начина на мислене, начина на управление, начина на организиране, както на самата институция, така и подготовката на персонала и съответно най-ценният ресурс. Това са преподавателите, които в последствие да пренесат и доведат до резултат и ползи за нашите ученици. Преди да започнем с всичко, искам да ви помоля да погледнете на вашите маси шаблоните, които са раздадени и да направим експеримент тип мозъчна атака, без да знаем теорията, без да съм разказала в детайли каква е основната рамка и каква е същността на тази сесия. Това, което знаете като обща култура и това, което вие мислите като лично мнение и наблюдение, с кого едно училище би трябвало да създаде партньорства. Имате и малка подсказка, където можете да погледнете видовете организации. Само да погледнем дали двете копия са при вас, колеги. Сте си ги присвоили. Разделени по групи. И съответно тези групи да бъдат използвани, пак казвам като подсказка, не е задължително да се придържате към тях. През цялото време основните въпроси, които си задаваме, са организирани покрай ролята, която имат различните институции. Тоест, обяснявам, в жълто и съответно на жълтия лист са тези, които трябва да бъдат доволни, удовлетворени от нашето сътрудничество и да имат полза. Ние от тях и те от нас. В следващия цвят листът ще е оранжев, но на схемата е червен. Тези, които трябва да държим, да управляваме отношенията отблизо и да поддържаме близки отношения през цялото време. Двустранни. През цялото време говорим за двустранни, така наречената win-win или печеливша ситуация за двете страни. В синьо са партньорите ни, които трябва да бъдат информирани.
тук сътрудничеството има малко по-пасивен характер. Т.е. от наша страна ние трябва да предоставим информация, от тяхната страна също да получаваме някакъв тип информация, но за нас, вие ще кажете дали и как ги виждате като активна и важна страна по отношение на информираността. И в зелено са тези, които трябва да наблюдаваме. Сега няма да ви казвам повече, за да не ви повлияе на отговорите, но в зависимост от тези цветове върху съответните листа можете да запишете както примери за такива организации, институции, асоциации, така и основните ползи за нас и за тях. Тоест върху листата трябва да имаме 3 основни точки. Вид, пример за организация или институция, ползи за тях, ползи за нас. 10 минутки и ще обсъдим резултатите. И можете да задавате въпроси. Да, напишете някакви. Да. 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 Добре, хайде да започнем едно. Добре. Добре. Ако искате, не се придържа. Да, кажи. Това искам по-скоро от вас да дойде. Помисли. Помисли, кои трябва да наблюдаваме. Да, кои са тези, те, които са ни важни. Добре. Добре, помислете. Помислете, кой ни е важен. Започнете. Добре, малко подсказвам, понеже започвате, казахте, че ще започнете подред по групи. Започнете от центъра. И оттам ще получите отговор на въпроса какво означава да наблюдаваме някого. Училището. Ние сме училище. Ние сме преподавателите, да. Точно така. Така, това е нас. Да, но какво ни интересува нас? Помислете за ниво индивид. Да сатисфайваме. Кога? Така. А като сетисфайваме учениците, кой друг сетисфайваме? Така. Ето ги. Да. В нашия конкретен случай тези също са наши партньори. Айде подсказвам. Тях също трябва да ги, защото те попадат в една от тези категории. Добре. Какви? Изберете си гледна точка. Вие като екип, ако работите, в чии обувки влизате? Не, нашето конкретно. Едно, нашето, да. Да. Вие изберете позицията, от която ще разглеждате. Но ние сме институцията, ние сме преподавателите. Кого трябва да наблюдаваме и да... Тоест, ние кого трябва да наблюдаваме? Да, оттам възникна въпрос. Да. А каква е разликата между Keep Informed и Manage Closely? Keep Informed е по-далечна връзка, докато Manage Closely е сътрудничество по-скоро към пряко. Да. Едното е чисто информативно, другото е съвместна работа. Да, точно така. Точно така. И тук съответно кого бихте сложили тук? На монитор. Да. Ако сме от гледната точка на институцията, може би бихме сложили. Преподавател. Да. Добре. Ама ако се гледна точка на принципал, ще сложи teachers. Значи слагайте students и teachers. И покрай students, кое идва? Значи Keep Informed. Или Manage Closely. Можеш ли? Можеш ли? Да. Да, защото в последствие ще има скала по важност.
Категориите могат да бъдат върху повече от един лист, защото накрая ще измериме каква е съпоставимостта и в една скала се прави графика на базата на този шаблон, в която един ранкинг се прави. В каква степен. Излизаме, това е вътрешния кръг, това е ядрото. Обаче, когато излеземе, това е вече стратегически анализ за нашата институция. Така разсъждаваме. Кое има по-голяма важност, в колко категории сме го сложили. Може да е една фирма, но от каква гледна точка ние си партнираме с фирмата. Дали тази фирма ни е доставчик, защото тогава отношенията са малко по-директни, там има сключен договор и не е необходимо се влагат някакви допълнителни усилия. Но ако искаме да правим някакви проекти, както са сега с Junior Achievement, примерно, какво бихме направили? Повече усилия ли трябва да влагаме или по-малко усилия? Да. Примерно с един доставчик колко усилия ни трябва? Да, защото това е свързано с... Да, но това е свързано и с инвестиции. Ако трябва да поддържаш и да инвестираш усилия, средства, човешки ресурс, за да се поддържат връзки с някого, доколко ги инвестираш и доколко са големи като размер. От наша или от тях? От тяхна. Всичко от наша гледна точка. Всичко е от нас. От наша гледна точка при нас ние търсим стажове. Да. Ама, примерно, намирането на фирма за стаж по-лесно ли, отколкото доставка на питейна вода? Така. Точно. Значи повече... Тоест, manage closely. Да. Министерството къде ще го сложим? Добре. То всяка категория, примерно, ние си измисляме смисъла. Да. Значи да ме защото не искаме, може да се сеи. Да. Да. Айде, квартала, какво го правим? Keep satisfied, няма проблем. Може би keep satisfied или кмет като по-общо. Authority също трябва да се наблюдавам групата във Facebook всеки наш адрес. Не забравяйте и кварталния. Трябва да го информираме кога са баловете, какво правиме, какви... Пак е keep satisfied. Ние можем да сложим две. Едно може да сложим. Да. Следващия път към това и мислите, трябва да информираме съседката ви, ако не знаете. Един го правим, когато правим manage close. Всичко свързано с логистика, изхранване, канцеларски материали, чисто организационно.
Храна, транспорт, материали, вода. Една организация, асоциация, както е Бачо, например, но пак не може да прави мониторинг. Ти даваш предложение. Иначе може би кипи. Нямаме, ти си тя в различни училища, тя в нея. Пет минутки ще обобщим резултатите. Изберете си представител на масата. Пет минутки да обобщим резултатите. Ще представите основните. Изберете си представител след 5 минути да представи резултати. Защото PISA имат и Researchers и Internet International Organization, която е свързана с изследване на качеството на образование в различни страни. Да, с тях мисля, че отношенията са ни еднократни, т.е. еднократно да дават нещо, свършват Български червен кръг. Те са фундация, имат и фирма, да. Могат да сме тук, че се концентрираме на мини-конференцията или на стачата ви отношението, които имаме задължителни. Рециклиране, environment, да. Значи монитори клими формата. Мисля, две посоки на... Значи две категории. Монитори клими формата. Добре. Казвам, Да, фундациите, да. Създаването на фундация към училището. За алумни асоциация, да, както е в университет, да, за набиране на средства. Екипи информация го представям, да имаме някакво желание за някакво, именно червен кръст, нещо или въпроси, се свързваме с червения кръст, да индикираме, че имаме желание. Аз така си представям екипи информация. Да, и другото, което е да сме членове на някоя организация. Какво ни носи това? Ако сме членове? Да. Ама кое? Добре. Ако сме член на асоциация? Да. На мрежа, на NGO. След като сме членове, по-скоро екип Satisfied, екип Informed.
защото те на нас не могат да ни влияят, но ти трябва да следваш устава. Има първо българска UNGC, United Nations Global Compact. Те са такава мрежа организация тук в България, е точно посветена на sustainability, на опазване на околната среда и устойчиво развитие. И те налагат правила и когато станеш член, трябва да ги спазваш тия правила. Но ползата, която получаваш, е участие в мрежата. Добре, да обобщите резултатите, да ги представите. Рали, да. Защо не? Я виж колко много... Готови ли сте? Добре, 2 минутки само да дадем. Добре. Колеги, даваме думата на екипа. Кой ще представя? На закъснение. Не, може да не е на катедрата. Айде да застане тук, айде. Институциите, с които трябва да поддържаме добри взаимоотношения и да изграждаме такива целенасочено, са инспектората, училищния борд, местните власти, общността, също така и частните бизнеси, тези доставчиците на обучителни услуги, неправителствените организации, синдикатите, разбира се, не на последно място, институциите, които трябва да се стараем да бъдат удовлетворени от нашата дейност, а и ние от тях, разбира се. Това са учителите, учениците, родителите и международни организации като Еразъм, като Европейската комисия и най-различни такива, с които подпомагат образователния процес. Институциите, които трябва да държим информирани и трябва да навременно да предоставяме информация, това са разбира се, родителите, местните власти, училищния борд, Министерството, инспектората, правителствените агенции, медиите, не на последно място, различни видове изследователски институции и международни организации, които също помагат образователния процес да тече гладко и да се подобрява. И тези, които трябва да следим и да съблюдаваме тяхната дейност. Това са учителите, учениците, институциите, които предоставят образователни материали и канцеларски институциите или партньорите, които ни предоставят консумативи, като храна, канцеларски материали. Това е от нас. Ако имате нещо да допълните, колеги? Благодаря. Аплодисменти. Много ви благодаря. Аз ще давам по-накратко, защото да не губим време. Първо за тези, които мислят, че трябва да keep from satisfied. Това са веднъж private businesses, parents and communities, parents specifically through their connection to през тяхната връзка с учениците, тъй като основни стейкхолдър в крайна сметка за учениците и оттам нататък, ако учениците са доволни, интуитивно би трябвало да заключим, че родителите са доволни. Въпреки това дали е така, няма да кажа. Също аз мисля, че трябва
да осигуряваме, да установим проектите така, че нашите общности, в които се развиваме, да са в крайна сметка удовлетворени от нашата обща coexistence, от нашето съществуване общо в това пространство. И тази категория, въждето ми, че трябва да бъде да ги кипваме, да бъдат удовлетворени, точно така, благодаря. Така. Това е основната група, която сме сложили в тази категория. Аз мога да асистирам. Да, няма. Добре. Що се отнася до следващата категория, която е да наблюдаваме, да монитор. За наблюдаване сме сложили, че веднъж трябва да наблюдаваме Labor Unions. Причината да сложим Labor Unions в тази категория, че тъй като ние мислим, че Labor Unions поради начинът, по който е структуриран самия процес на сътрудничество в тях, те са в крайна сметка индивидуални структури. Тоест отношенията между Labor Union и самия човек, който е член на този юнион, в крайна сметка са индивидуални. Затова по-скоро ние трябва да наблюдаваме какви са тенденциите в тези отношения, вместо да имаме активни двустранни отношения с самата организация като цяло. Това беше изходът от нашата дискусия. Що се отнася до медията, по същия начин мислим, че това попада веднъж в тази медия, да наблюдаваме какво се случва в медийното пространство като цяло, за да можем да го използваме и да го утилизираме в процеса на разработка. Освен това обаче медията сме поставили и в Keep Informed. Тоест, ако имаме някакво положително развитие, да можем както ние да наблюдаваме тях, така и да ги използваме тях, за да ги информираме за нашите позитивни развития. Освен това в тази категория сме сложили и Education Providers. Тъй като трябва да виждаме какви нови иновации се вкарат там, за да можем след това да адаптираме процеса към тях. Мисля, че това сме сложили в тази категория. Следващата категория е Manage Closely. Manage Closely сме сложили няколко елемента. Един от тях е с School Boards and Providers. Тоест това са институции, с които ние трябва на ежедневна основа да колаборираме по различни параграфи, за да може в крайна сметка процесът да е успешен. След това там сме сложили Training Providers и Education Materials Providers също така, тъй като ние трябва отново да имаме двустранни отношения, които да водят до някаква ползотворна колаборация. Благодаря. Освен това, мисля, че там се сложи международните организации и researchers, тъй като отново там мисля, трябва да е двустранен процес. Мисля така, че, например, ако имате някакъв човек, който получил някакви тенденции или методологии за обучение, тогава инпута, който ние бихме му давали във формата на информация или във формата на практики, би констатирал такова двустранно отношение. Затова сме ги сложили в тази категория. И освен това, тук сме сложили Министерството, Инспектората и Government Agency, защото там също са двустранни отношения, които ние тук по-скоро беше нашето неразбиране по случая, тъй като ние дори извън самия проект имаме задължението да имаме такива двустранни отношения с тези институции, така или иначе. Тоест тук въпросът остава какъв е каква е делтата на допълнителен енгейджмент, който имаме с тях. Какво ни остана? Keep Informed. Keep Informed, отново казвам, медиа, комьюнитито, което е част от нашия корпоративен процес и всички останали са там. Това е нашата. Благодаря, браво! Много ви благодаря за активното участие, колеги. Сега, след като минахме първата сесия с вашето активно участие, ще пристъпим към малко по-теоретичната част, за да ви дам и отговор на някои въпроси, които възникнаха по време на дискусията. Много ви благодаря за активното участие. Ще направим 5-минутна почивка и след това ще продължим.